хора, аз съм време, друг книжен кноп с Криси. Тя е това капибара тук. Криси, кажи нещо. Ало, Криси, кажи нещо. Ами хора, Криси не иска да каже явно нищо, ама ще дойде. Хора, ако и ви играете до книжен кноп, знаете, че тук пътя е така, насам. Тук не знам защо има бомба. И ей тук фугъла. И сте горе. Айде, идвай. Криси, айде, хората те чакат. Айде. Хората имате тук Криси. Криси, айде, кажи нещо на Здрасти! Да, чухте я. И айде още един път. Още един път, за да вие го запомните. Така. Тук минаваме насам. Тук. Насам. Тук и въгъла. Срещу стена. За още един път не според мен няма, така че няма да се опитваме. И да вземем тази стотинка. Така. Ти си малко е заета, хора, така че много няма да мърда. Не. Ой, избутах бомбата. Хора, буквално някой ме бие и аз ще го бия. Хора, аз се казвам капибарата. Да, Криси. Ей, да спреш да ме биеш. А не, умря! О, не, са си грозно. О, не. Хора, както виждате, Криси е там, тя е малко... Ой, хора, това е зомби. Не, аз станах зомби. Не, превръщам се в зомби. Не, след стигна до Криси да се останала зомби. Не, Криси, се превръщам се в зомби. Не, Криси, дай ми на мен. Виж, заповядай го. Хора, пишете в коментарите кое да ни е следващото видео. Тук не съм много добре в това. Всякаква е тази бомба на градини. То не е пътчето. Пригадаем. Май насам. Аз знам пътя, ама не съм много сигурна. Май насам. Има там. А хора, това видео няма да е толкова дълго, колкото обикновените, които се качват. В момента е 11 или повече. Аз нещо да повторисвам. Да, то е ясно. Така, хора, след още 3 ревела тук и видеото ще приключи или не. То ще приключи, ако аз и Криси умреме 2 пъти още. Като го съм днес един път. Да. И Криси, ти стои тук и говорим с хората, аз сега се връщам. Добре, какво става, хора? Аз съм капибарата, Кики. И аз обичам да казвам Кики. Хора, върнах се. Да. Добре. Ай, Криси, докъде сме? В още ли сме на този левел? Аз тук мога да се бия. Няма да ме хване. Хора, вижте ли се часовник с Криси? Вижте ми. Ей. Няма да ме стигне, защото съм твърде бърза. Не. Да, те уби. Хора, ние сме малко лудички тук.
Няма да ме фанеш. Пари. Криси. Не. Не. Кой двете казахме не, ще едно също време. Не, май знам кой, май знам кой. Хора, пишете в коментарите кой мислите, че е. Ето за Криси Браун на тебе. Не бе! Добре, така, аз съм път, така че Криси сърцата ни са общи, така че една от нас да умре още един път и това видео приключва. Айде, идва, аз съм първа. Надявам се само да не умра. Че сме там. Уй! Аз съм Соник. Успях. Не спирам. От 30 секунди хора пишете в коментарите. Пишете в коментарите дали ще успея. О, не ще успея. Хора, ако сега тук не спирам въобще и не падна един път, мога да успея. Да, мисля, че съм там. Успяхме, да. След път няма да успеем, но съберем на тук малко парички. И къде си пак ще я бием. Аз ще те бия. Давай, идвай. Ела да видим който е първи. Който първи успее 3 пъти, той печели. А какво ако не стигнем? Ама аз съм капибара, не е честно. Можеш, аз ще ти помагам. Ела. Идваш, ще ти помагам. Чакай да събера диамант. Паричката е моя. Така, с скачване. Браво! Просто тук внимавай, гледай, това е точно твоя левел тук. Криси? За стовски не мога да мина нищо. Можеш, ако добре можеш да скачаш. Така, хора, сега. Наистина... О, не, бягай. Маре, тук са манифис. Или? Не, май тук. Нали, къде беше, бе? О, намерихме го. Успях. Почти. Кук съм и умря. Успях, да. Малко крадец. О, имаме шанс да излезнем. Тая голямата табела трябва да падне, както обикновено си пада, за да е тук ние можем. Не, ама тази. Да, Криси, ела бързо, може да избягаме шахта. Казваме, не можем да избягаме. О, хора, тук съм уникална. 3, 4, 1, 4. Добре, мога. Как? Моето е 3, 4. Аз дори нямах време. Хора, не съм. Аз успях. О, ти ще се шкапа с шапка на война. Айде. Идвай. Капи, аз ще съм първа. Няма да ме настигаш. О, не, защо ме настигаш? Изядоха ни. Минаваме през малкият тест тук. Още сме в теста. И сега сме излезли. Айде. Писите са много смешно. Хора, пишете в коментарите кой изглежда по-добре с акото на главата си. Според мен е Криси. Аз се казвам Кики. Не, ти се казваш Ти се казваш Тати. Аз се казвам Кики. Ти се казваш... Аз мога ли така да... О, хора, ще ги бутаме. Така. Така ги бутаме. Крис, ела да пи. Крис, малко си мръсна, дай да ти помогна. Искаш ли да помогна?
Ей, това ме бие мен. Мале, аз не мога да... Ей, това! Виж, това започна да ме бие. Аз не... Да, и аз път се бил. Къде са? Защо не съм там? Не знам къде си, ама... Власти. Хора, не е много лесно от първия път. Едва ли някой ще си остави на земята? Аз съм. Сега ако не е този. Хора, пак няма да е този, ама да се надяваме. Добре, никой от тези са сами. Хора, взимаме този. Този ми изглежда малко странен. Хора, аз не исках така да е този. Не. Не, да го отвори. Хора, казах, че видеото ще е кратко. Той е вече 11 минути и 8 секунди. Това е много. Не, защо не може да скачаме тук? Аз ти играя. Защото мога да прескочиш така. Защото. Успях едно. Аз не мога ли просто е така? Майко. Така. Как бе? Майко, Криси, ти не искаш да знаеш как го... Нали, аз успях. Да, видях. Брат, открих нова тесла. Или как се Това казва? беше толкова лесно. Не знам. Хора, така. Ако аз и Криси умреме тук един път, видеото приключва. И да се надяваме да не умреме. Това за малко. Ти си още на първото. Казвам ми, ако умреш. Така. Хора, с малко късмет ще спечеля. Омага. За първи път или за кой път? Първи път, за съжаление. Един вече 4 пъти казват. Да, 5 пъти. Честно казано, вече 5 пъти е. Тук малко. Хора, стискайте паузи и лайквайте това видео, за да спечеля. Да сами изглежда. Да, спечелих. Да! Успях. Браво на тебе. О, не. Да, аз вече съм мравка, аз съм най-малката. Да, ти си мравка. Ами хора, дори да не сме умрели, мисля, че това е идеалният момент това видео да приключи и от мен и Криси.